Какво става, гангстери? В днешното видео мисля да си кажа какъв му е филма на този канал. Това е първото видео за канала и ще е доста на фристайл, защото цялото нещо в момента е на фристайл. В общи линии не знам още точно как ще го кръста, ама ще е нещо свързано, нали, с поставяне на цели, защото в това видео идеята е да си кажа каква е целта с цялото това упражнение. Нямам някакви очаквания някой да го гледа така или иначе, така че се тая. Но да, играта тук за това първо видео, това което измислих тук по разните ми точки преди да започна видеото, е какви са целите, както на канала, както и целите, които ще следвам чрез канала. Сега ще обясня какво имам предвид. Значи, в общи линии, са тук по точките как съм тръгнал. Целта на този канал е да тренирам цялостното упражнение по заснемане на YouTube видеа. Не искам да започвам с фирмения си канал и да започвам с неща, които реално искам да са добри, без преди това да съм направил някакви сухи тренировки. Малко го гледам като все едно това е спаринг канал, така че като започна да правя съдържание за фирмата ми, за бизнеса ми, да имам по-добра представа как се правят видеа, как се прави планиране на видеята, как се прави заснемане, как се прави след това монтаж и така нататък. И за тази цел сега се прави едно такова 30-дневен чалендж, колкото и да няма харесвам тази дума, 30-дневно предизвикателство, в което всеки ден да правя някакво видео и всеки ден да надграждам по някакъв начин. Това е първото, така че тук на първото видео целта му е да го направя. Не искам да влизам в играта на това да правя тук някакъв перфекционизъм и да се вглъбявам супер много в разни детайли. Това е първо видео, искам да го направя и да го публикувам, независимо каквото и да е било. Нямам очакване никой да го гледа, даже предпочитам никой да не го гледа, защото в край на кращата доста е сурово. Масета, каквото стане такова. Сега, освен за тренировъчна схема за фирмения ми канал, също така този канал малко или много искам да го използвам и като помощник за личностния ми растеж и за личностни цели. Тук мисля да си споделям разните мисли около различни неща, които правя. В смисъл не мисля да е съвсем влог, но малко или много си го представям като някакъв дигитален дневник, някакъв видеодневник, защото целта е да правя видео всеки ден. И аз всеки ден, за да правя видео, малко или много трябва да говоря за някакви неща, дето са актуални за деня. Така че малко или много го виждам като видеодневник, в който да си поделям мислите, да казвам някакви неща, които са в момента актуални за мен. Също така по отношение на поставянето и постигането на целите, го виждам този канал и като инструмент за accountability, да съм по-отговорен, да съм по-сериозен за това, което правя, защото когато целите са си само твои, само ти си знаеш и така нататък, има един елемент на ако изпържиш, никой не знае въобще за какво си се борил и каква ти била играта, така че в известен смисъл нямаш абсолютно никакъв риск за репутацията си и съответно си по-малко инвестиран в преследването на целта, не защото не искаш целта, защото ако едното е морков, а другото пръчка, нали, както тази картинката, дето, нали, че трябва sticks and carrots. Anyways, идеята е, че този канал се явява малко като пръчка, защото сега като си заявя какви са ми целите и какъв ми е филма и като го направя няколко дни и така нататък, като стана по-инвестиран в целия процес, след това ако изпунта, малко или много пунта публично и не, че толкова много хора ще са го видяли, но предполагам, че поне един човек ще го види. Майка ми. Примерно. Макар че няма да й кажа, че съм го направил. Но да, нали, оферта е да имаш някакъв такъв публично заявяване на целите си. Аз това няма да си го посна в Facebook, защото не мисля, че е добра идея. Не искам нещо не ми е мерак да го правя. А и въобще не ми беше това в целта, така че няма да го постам на приятели. Ако някой го намери това видео, го намери. Но да, значи едното е, че искам да имам някое место, където си споделям мислите, защото що не? Имам страшна каша в главата ми и мисля, че когато се опитваш да ги формулираш така, че да направиш някакво видео, малко или много ти действа като дневник. Рано ти действа на ниво практиката, нали, да разписваш мислите си, да разписваш някакви неща и всичката стойност, която я има в поддържането на дневник, чисто теоретично трябва да я има и в поддържането на видеодневник, защото пак ги разписвам тия неща тук на екрана си, на
в Notion ми преди да го заснема. Така че има го този медитативния процес на записването, също така го има и процеса на това да го заснемеш, монтираш и така нататък. Така че има много полезни схеми в цялото това нещо. Така че да, държим ме по-отговорен, споделя мислите си и тъна. Декларация на намеренията. Също съм си записал, като декларация на намеренията ще дойда малко по-нататък, когато поставя реално погледнато какви са целите, които искам да преследвам в поне следващите 30 дни. Сега, мисля да споделям как вървят действията ми спрямо различни цели. Това го казах. По отношение на поставянето на цели има нещо, което е важно, и то е да се поставят цели за действията, които можеш да извършиш, а не за крайната цел, която желаеш. Да, това тук е вратката, да преследваш реално какво мога да правя. Примерно, ако кажа, защото имам сред целите си да позаслабна малко, защото съм напълнял, което в момента в това видео не мисля, че ми личи кой знае колко, ама аз и знам, че съм станал. Имам поне 10 кила повече, отколкото трябва да бъда. И целта не е да кажа нещо от сорта, нали, искам да отслабна с 10 кг, защото 10 кг са резултат. Не се преследва резултат. Това не е добър начин за преследване на цели. Трябва да преследваш действията, които водят до резултата, и да преследваш изграждането на системи, които системи поддържат действията, които действия докарват до постигането на резултат. Така че тук са целите, които ще си поставяш, са по-скоро свързани с действията, които искам да предприемам на ежедневно или там ежеседмично равнище, а не толкова до крайния резултат, който реално ми е целта. Искам да преследвам така lead indicators вместо lag indicators или там lag results or whatever. Да. Оферта е да се започва с лесни малки стъпки, което в моят случай, примерно затова това видео е толкова сурово, защото ако започна да го правя някакво, ама не е добър ъгъла, ама не е добра тук сет дизайна, или имам по сценария да си усъвършенствам, не знам си какво си, или нямам никакви слайдове, или каквото там друго щеш. Ако се влезна в играта на това да започна да вкарвам някакъв перфекционизъм, ще се спъне цялото нещо. Така че идеята, както за канала, така и за останалите цели, идеята е да се започне с леки стъпки, които са лесни за изпълнение, и идеята е да се вкара някаква инерция в цялото упражнение. Така че цялата схема е бавен напредък. Тия бързите резултати не играят. И това преди години, при 5 години правих един продукт, който нищо не стана с него, както и да, той беше за продуктивност, и там това беше една от концепциите, които наблягах на нея, беше, че бавни резултати трябва да се преследват. Бързите резултати в повече случаи не са устойчиви, и единствените по-устойчиви резултати са резултатите, които са постигнати бавно и с постоянство и с много умисъл. Така че бавно, като костенурка, лека по лека нещата да се случват. Трябва да е лесно. Трябва да е лесно и да е бавно. Напънеш ли да... Спринт не може да се поддържа. За да отслабнеш, не трябва да... Или там, за да постигнеш каквото и да е било, в повече случаи е крос. В повече случаи е преход. Спринтирането не върши работа, ако имаш да правиш преход. Така че бавно и леко. Тук съм си записал за... Трябва да му видя как се казва този пич, обаче реших, че сега няма да правя проучване, не търсиме перфекционизъм, но гледах един пич, на който не му знам името, който ме отвори на една много добра концепция за... Може би сте чували някога за идеята, че в тебе има два вълка, един добър, един лош, който храниш, той е по-силен, и не знам си какво, разни философски неща, които не казвам, че са лоши, но не е това идеята. Тук този пич говореше за, че в тебе има двама човека, един, който е стратег и един, който е изпълнител. И че реално погледнато, ако инвестираш прекалено много в стратега, това, което се случва, е, че започваш да развиваш някаква супер комплексна стратегия, стратегия става много добър и започваш да имаш бати комплексните планове, които предвиждат най-различни неща в тия планове, знаеш за всяко едно нещо какво да направиш и така нататък. Ставаш с една някаква мега гангстерската стратегия, която обаче гангстерска стратегия, следващия момент, когато до момента изпълнителят да започне да прави нещо, пича тотално се парализира, защото ти си инвестирал толкова много време в стратега и толкова малко време в изпълнителя, че има и язва между тях двамата. В смисъл, тотално неспособен е изпълнителя, виждайки някаква супер комплексна стратегия, реално да я реализира, защото цялото нещо е супер комплексно и ти си развил само едната страна на монетата. Ти си развил само стратега, не си развивал изпълнителя. И
Филма е в това, че много се кефиме да развиваме стратегия, защото ни дава допамин, дава ни такова удовлетворение, че нещо сме направили, защото ако направиш някакъв много комплексен план, след това сядаш и го погледаш и викаш, бати добрия план, в смисъл, гледай каква стратегия измислих. И има едно задоволство, което стратега може да ти даде, което изпълнителя в повече случаи не може да ти даде, защото на изпълнителя работата не е толкова славна. Сеш се в повече случаи, имам чувство, че много казвам сеш се. Но да, стратега те храни повече, храни егото повече, защото стратега те кара да се чувстваш, че си много умен, че си измислил някаква много добра стратегия и че реално си по-таликат, отколкото всъщност си, защото колкото и добра стратегия да имаш, ако изпълнителят ти не струва, в крайна сметка си града. И това също е нещо, което и в личен си живот съм наблюдавал, където клиентите ми, които са добри изпълнители, са много напред в джаза. В смисъл, много напред в джаза, са по-напред в джаза и повече им се получава, защото не са жертви на прекалена обсесия към детайлите, ако щеш дори. Защото когато имаш предразположеност към действие, се движиш по-бързо, учиш по-бързо, правиш нещата повече, отколкото ако имаш предразположение за планиране. И това е нещо, което аз по принцип страдам от този филм. Аз прекалено много го мисля, прекалено много планирам и така нататък. Дори затова този канал го правя толкова в момента нетипично за мен. Защото аз мислех да направя канал за бизнеса ми и да започна. И започнах да се вкарвам в джаза, че трябва сега да си взема каква камера, каква камера да си взема, коя е най-добрата камера, трябва микрофон да си взема, кой е най-добрият микрофон, трябва студио да си направя, не мога просто си сло камера и така тук и да почвам да заснемам. Не мога да си ползвам телефона. Слайдове трябва да си направя. Трябва да си направя шаблон за слайдовете, трябва да си направя шаблон за сценария, трябва да си направя 1000 неща, които са ми само в главата. Нямам една заснета минута и не е оферта, защото по този начин пак не действаш, губиш време, докато някой може да си пусне така камерата и да изприказва един куп глупости и ще е по-напред от тебе, по измерими неща, ще има повече видеа направени, ще има повече опит пред камерата, ще има повече опит при монтирането и фундаментално ще се движи, ще има и повече увереност. И другото, което е, на него изпълнителя няма му се спъне. Защото някой, който започне с куцо изпълнение, винаги мога да това куцо изпълнение да развива и изпълнението и стратегия. Но ако някой, който започне с стратегия, без да развива изпълнителя, в един момент мога да направи супер добра стратегия, но изпълнителя фундаментално не може да я извърши, което означава, че докато един е инвестирал само в стратега и е напредвал в стратега, а другия е инвестирал в изпълнителя и малко в стратега, то, който е инвестирал в изпълнителя, фундаментално има по-голям напредък. Затова го правя това упражнение в момента. Искам да започна да инвестирам в изпълнителя си, а не в стратега. Но пък не искам да го правя това нещо в фирменият си канал, защото фирменият канал в края на краищата искам да демонстрирам някаква компетентност. Ако трябва да ме наемеш за услугите, които предлагам, не искам първото ми видео да е това, не искам да дързам. Струва ми, че трябва да е една идея по-компетентна. Обаче не искам това ми мое желание да ме спира. Сеш се какъв е баланс? Пак казах се. Добре, трябва да забравим сложните схеми, трябва да се поставят цели, които са реализуеми на този етап. Добре, окей. 13-14 минути вече още нищо не съм казал. Сетая, каквото такова. Целите, които искам да си поставя и които реално искам да заявя в това видео, са следните. Първото, което искам да се науча да правя YouTube видеа, второто, което искам да влезна във форма и трето, което искам да си развия бизнес. Като първото и третото са свързани, ама не баш. Значи, искам да се науча как да правя YouTube видеа, тук да, това е понеже различни гурута, които гледам по YouTube и по Instagram и така нататък или чета книги, различните... Не, това конкретно не е от книги, това по-скоро е от YouTube. Има много такива, дето ги гледам, които препоръчат в момента YouTube като канал за маркетиране на бизнеси, особено на бизнеси в сферата на услугите, което е моята схема. Аз правя уебсайтове, маркетинг, стратегии и реклами в дигитален маркетинг, правя, най-общо казано. И което е в сферата на услугите. И това, което в момента много гурута обръща внимание, е, че YouTube е на добро място за бизнеси, предлагащи услуги, като мое.
И плюс това, ако се науча да правя YouTube, с който си разрасна моя бизнес, това означава, че също така мога да помагам на мои клиенти да ползват YouTube, за да си разрастват техния бизнес. Защото аз, освен че съм в сферата на услугите, аз помагам на бизнеси, които са в сферата на услугите. Така че нещо, което изтренирам върху себе си, след това мога да го предлагам и на клиентите ми и ще имам авторитета, нали? Ще имам компетенцията да им показвам как се прави, защото ще съм го направил първо за себе си. Така че е нещо, което определено искам да натисна, защото е оферта. Оферта и потенциално мога да ми направи бизнеса по-печеливш, което е добре дошло. Имам деца за хранене. И жена със скъп вкус. Този канал е тренировъчна площадка. Добре, във връзка с това, което казах, че целта, нали, не е някакво абстрактното да се научи как да правя YouTube видеа, защото това е абстрактно. Това, което е целта, реално е да правя видео всеки ден, сега в този канал. И затова почвам 30-дневен чалендж, в който всеки ден да правя видео. С времето ще работя над качеството им, ще ги правя по-комплексни, по-хубави. На този етап минимум е да си включа камерата и да си плямпам, доколкото, нали, хубаво да е структурирано. Не, че днес е много структурирано, но все пак има някаква структура. Не е тотал тъшак. На този етап това е минимума, който си разрешавам. На този етап трябва да се науча как да говоря пред камера без да съм тотална града, което горе-долу и да няма паразитни думички и ъмканета. Като за паразитните думички мисля, че казах сеш се много пъти, но най-вече ще ги видя паразитните думички после в монтажа, когато си гледам видеото и го слушам, защото в момента може би и да не съм го казал толкова много пъти, мога си го внушавам. Така, следващата цел, значи първата цел е по едно видео на ден следващите 30 дни и ще гледам всяко едно видео да го оптимизирам и за да не изпадна, нали, защото говорим, че трябва да е лесно, за да е реализуемо и да се прави бавен напредък, защото 30 видеа за 30 дни, някой ще кажем, това не е бавен напредък. Бавното в цялото това нещо идва от това, че е лесно. Такова видео не е трудно да се направи. Разписах го цялото нещо за около половин час, сега го заснемам за 20-30 минути, няма да му правя кой знае какъв монтаж. И всеки ден мога да отделя поне 1 час за преследването на тази цел. Дори ако ще да стане 1 час по-рано или да си легне 1 час по-късно, мога да се изиграе. Така че този минимум винаги може да се случи. И това го прави лесно, това го прави постижимо, защото не е нещо, което да ми трябва супер комплексна схема за да го направя. Не мога примерно да се оправдава с статива не ми е тук, защото вчера заснемах видео в нас вместо в офиса. Като офис е на майка ми апартамента, където се намирам в момента. Така както и да е. 30 видеа за 30 дни е цел номер 1. Цел номер 2 е за влизане във форма, защото съм качил кила. Имах филми с кръста, роди се бебе, изпусната работа, не знам си какво тук някакви оправдания съм си написал. Макар че наистина ме болеше кръста и наистина се роди бебе, което е второто, имам вече 2 деца. И тия неща наистина влияят, сега колкото и да се оправдава. Си е филм, всеки, който има деца и който бачка на стол, знае, че може да заболи кръста и децата също не помагат за кръста. Както и да, сега съм в момента 80 и нещо, трябва да съм 70 и нещо. Облечен съм в черно и не ми личи, но положението не е добре. Така, за времето и според настроението ми мога да направя по-дълга. Значи целта е да си поставя, целта е всеки ден да правя поне 10 минутна тренировка. Като за мен тия 10 минути, това мога да е лицеви опори, въже, аз много тренирам с такова въже, скачане на въже. Много. Но въже, лицеви, клекове, нещо. 10 минути на ден, нещо. Ако не мога да направя нищо повече от това, поне 10 минути или поне 50 лици. 50 лици мога да ги направя всеки един момент. Така че нещо трябва да правя всеки ден, просто за да се поддържа инерция. И последната цел е да развия бизнеса, като малко абстрактно също. В момента имам проекти, не съм скъсан, но миналия месец... сетих се това. Миналия месец ми беше много шит, защото бях без проект. И реално погледнато, когато съм без проект, се натискат спестявания и се харчат пари, дето не се изкарват и е много напрежонката, защото като почва да си виждаш как ти изтъняват спестяванията и започва да ти става много неприятно. И съответно искам да имам система за предвидими клиенти. И YouTube е част от цялото това нещо, затова и преди малко казах, че първа и трета цел са свързани. Определено са свързани, защото целта е, нали, ако като се направи YouTube канал, който да ме позиционира и така нататък, и нали, си го използвам за маркетинг на собствения ми бизнес,
Нали, това всичкото много добре, обаче това ще отнеме време, това няма да стане от днеска за утре. Та ми се ще да имам и алтернативен подход, не само YouTube. Защото е много шит да нямаш клиенти. В смисъл, когато си в фриланс играта или в тази играта на малки бизнеси или по-скоро микробизнеси, е много тегло, ако нямаш такова, защото наранява ти и егото. Сега като почна да си мисля за неща, като може би трябва да си намеря работа или не знам си какво, и целият този филм може да не прокопса. Почва ти става много шит, защото в крайна сметка си инвестирал и пари, и време, и егото си в това, нали, бизнесът ти да е успешен. И когато нямаш клиенти, това да те кара да мислиш, че бизнесът ти е неуспешен. И то не просто, че те кара да мислиш така. На практика става така. Ти може да имаш най-добрия бизнес, ако нямаш клиенти, нямаш най-добрия бизнес. Имаш града. Първата цел също е свързана с бизнеса и тази цел също е свързана с бизнеса, но тук е за друг подход, който е всеки ден да говоря с поне един човек от обкръжението ми, от моят приятелски кръг или от на моят приятелския кръг, който да го уведомявам точно какво правя, точно какво ми е предложението, не за да му продам на този човек, защото е супер грозно да се опитваш да продаваш на приятелите ти, не се прави така, но в една книга на Алекс Хармози се казва човек, той е такъв бизнес гуру, много гангстър, има 3 книги, разцепва, аз за него ще говоря повече в бизнес канала ми, защото той много има стратегии за маркетинг, стратегии за не знам си какво, не знам си що, много ги разбира нещата. Това тук за развитието на стратега ми. Той има много голяма отговорност. Той е виновен за положението, до което съм се докарал. Шегата на страна. В книгата му Leads се казва, като на български няма добра дума за Leads. Лидове, това са ти хора, които потенциално могат да ти станат клиенти. Някой ти става лид преди да ти стане клиент. Както и да, няма значение. Това не е целта на този разговор и на това видео. Идеята е, че той там обяснява за такава стратегия, в която казваш на приятелите си, познаваш ли някой. Не се опитваш да продадеш на приятеля, ти му кажеш, сега, ако познаваш някой, който има нужда от това, което аз предлагам, моля те, препоръчи ми. Това са ми доказателствата. Сега ти му продаваш това той да те продава. В смисъл казвам, сега примерно мога да седна с някой приятел и му кажа, братле, гледай сега. Изпаднах в тази ситуация миналия месец, където нямах клиенти и ми беше яко шит, затова искам да си направя мрежа от приятели, които знаят какво предлагам, знаят какъв ми е филма и активно се услушват. Даже мога ти кихна някой лев, ако ще ми намериш клиенти, ако искаш. Но в общи линия това ми е портфолиото. Седни сега ти покажа, знам какво правя, не съм неможач, няма да съжаляваш, ако ме препоръчаш, но искам да знаеш, че го мога и искам те питам дали познаваш някой, който може да има нужда от ти услуги, защото искам да си направя нетворк за препоръки, искам да си развивам бизнеса и нали съм малко по-проактивен. Познаваш ли някой? Нека такъв е разговор, в който му покажеш, че знаеш за какво говориш, покажеш му, че имаш някакъв опит и му кажеш, познаваш ли някой, няма да съжаляваш и ако искаш, мога и да ти плащам за това. Примерно аз ако продавам един уебсайт за 3-4 хиляди лева, съвсем спокойно мога да дам на човек, където ми го е намерил този клиент 500 лева. Ако ще е 1000, ако го продам за 4000, мога да ти дам 1000 лева. Така че това е 25%, което е малко много. Така 500 часа. Гледав съм стиснат, пах ти задника. Както и да е. Окей, третата цел, разсейвам се. Значи, първата цел беше да се прави YouTube видео всеки ден, втората цел е да се правят поне 50 лицеви опори или 10 минути тренировка всеки ден и третата цел е да се говори с някой от приятелите ми в следващите 30 дни, защото нямам 1000 приятеля, това не мога да правя до безкрая на времето, но 30 приятеля поне мога да измисля или нали, от моят кръг, от на мони кръга, от на майка ми, това, от на приятели, сега се мога да говоря. 30 човека мога да ги намеря, на които реално да им кажа и да им пична, да им продам идеята да ме продават. Това ми е последната цел. 30 дни да говоря с поне по един човек, на който да му редна оферта да ми е в Recommendation Network. Пак казах се. В обща линия това. Видеото е 25 минути, което не го очаквах, трябва да съм честен. Мислех, че ще е по-кратко, като си гледах записките, макар че не са толкова малко записки ще бъда. Но добре, кратко обобщение ще направя. Някакво правя кратко обобщение, глупости ще губя времето тук на хората. Армо, млъквате. Чао!